съм доктор Анжела Стоименова и съм част от екипа на Петър Дучев Kids. Днешната тема е активна профилактика. Нека да си поговорим малко повече за нея и какво представлява тя. На първо място, активната профилактика включва регулярни профилактични прегледи на всеки 3 месеца и задължително почистване. След почистването, в същото посещение е хубаво да бъде направена и флуоризация. Флуоризацията представлява нанасянето на флуорен лак по повърхността на всички зъби. Този флуорен лак е обогатен с флуорни иони, които предпазват зъбите от развитието на кариеси. В периода, когато започва пробивът на първите постоянни зъби, а именно между 6-та и 7-та година, е хубаво по дъвкателната повърхност на постоянните зъби да бъдат нанесени силанти. Силантите представляват защитни покрития, които предпазват най-блуднатите зони на зъба от развитието на кариес, тъй като в този период, първите 2 години след пробива на първия постоянен зъб, емайлът не е напълно образуван и съответно по тази повърхност могат много лесно да се образуват кариеси. За повече информация относно профилактиката, почистванията, силанизацията и флуоризацията можете да ни последвате на нашата нова Facebook страница Петър Дучев Kids.